До мен е изключително красивата, цветна, елегантна Йоана Симеонова, която е флорист и специалист по всякакви сватбени декорации. Моля те, сподели ни, кое е най-подходящото цвете за красив булчински букет? Подходящите цветя за булчински букет са много. Най-важното е цветето да е изключително любимо и предпочитано от булката, защото булчинския букет е много важна част от нея през този така важен ден. Тоест булчинския букет е нейното бижу, затова е много важно цветята, които са в него, освен да са издържливи и подходящи според сезона, да са много любими на булката. Но един такъв букет ще имате възможност да видите по време на изложението Love is in the Air, когато Йоана ще сътвори за вас едно такова бижу. Кой е най-популярният цвят в сватбените декорации или в избора на булките за техният сватбен букет? Най-популярният цвят си остава класическото бяло. Бялото е изключително подходящо за всяка една локация, за всеки един вид сватба, независимо от това точно дали са си избрали класическа сватба или нещо по-модерен стил. Бялото винаги е любим и предпочитан цвят за всички младоженци до сега. Кое е най-странното нещо, което си декорирала? По-скоро е имало доста интересни моменти, в които се е налагало да декорирам. Тъй като аз се занимавам само с естествени цветя, изключително важно е да се съобразим с мястото, с метеорологичните условия. Така че бих казала, че тук съм имала интересни моменти, когато примерно до последната минута вали дъжд. Слава Богу, до сега няколко пъти ми се е случило и винаги за късмет на младоженците времето, когато дойде техния ритуал, се е оправило и тогава, примерно, изкарваме арката, независимо, че допреди малко е валяло. Те успяват да си направят изнесения ритуал в страхотно време. Ако искате и вие да видите красиви арки и невероятни цветни аранжировки от естествени цветя, заповядайте на Love is in the Air през октомври в Балчик.